И така, здравейте, приятели, аз съм Жокера, а тук един приятел с мене е. Ще снимаме за как да оцеляваме в Майнкрафт. Сървър е Kinecraft, ако искате да влезете, потърсете MyPixel.net или аз ще го напиша долу в коментарите. За това сега мислим да направим подобрение на къщата. Тук до нас има село, ма то е малко. И така, ще ловуваме, ще правим мина, вече къщата и така. Аз мисля да вървя на миник. Ние сме 3 човека, постижение. Сега какво ще правим? Help me! В една пещера. Майка, това зомби много бързо, бе. Я, ти скачаш като никакъв. Да, то тук. Чакай се. Какъв айрон? Пати лага. Айрон. Значи така, ела скачваме да правим нещо. Гъса. Аз ще преклипа на пауза. И така, ако има няколко странни звука, това са от брат ми или просто от кучето ми, което има. Затова не се стряскайте от срещите звуци. Като сега. Къде ще вървим? И така, след малко клипа може да снима само 10 минути. Ако знаете как да снима повече, моля пишете в коментарите. Тебе никой не те пита в момента. Колко медузки само. Добре, само 10 минути ще снимаме, така че няма да е много. И така. Трябва да гледаме много внимателно какво става, да не ни нападнат, да ни убият, защото губим всички материали. Тук сме в бета, така че не губим нищо. Ако проговориш, повече няма да играем на игра. Чули? Сега само ще гледаш. Натрапник. Не стига. Сега. Нали ти казах нещо? Ето не става, върви при мама. Хапа нещо. Да, върви при мама. Чакай, че не му скача. Ива, къде го извади това айрон, ба? И така, да знаете, хора, клипът ще бъде само 10 минути, качвам го, той скачва за около 5-10 минути. През това време може още няколко клипа да снимам, не се тревожете. Това маче на бата къщата. Да, бате, намерих ти къщата. Да. Я чакаш безпомощно. Добре, аз пресвърването си. И така, тук намерих къщата на брат ми Индамакс. Някой си падна. Това беше страшно! И така. Малко ми се успя. Е сега. Чакай. За кой? Митимотика направи бата митика. Постигнах ново постижение. Събиране на дърво. Да.
Има 6 дълбова държина, това ще ни стане за пота. Сега отиваме до Ома. Толкова пред тук. Това къде ни е фермата? Тук има някаква вода. Къде ни е фермата? На водата. Що? Еми семената. Ти нали държиш някакви семена? Не посеги не. Колко са? Ма колко са? Моите са 12. Ми да, аз имах и едно у мене. Шест. Каква госпожа? Не знам какво прави. Госпожата... Че аз у мене имам 12. Госпожата какво каза на теб? Казах ти нещо. Казах ти нещо. Че ако кажеш някаква думичка, няма повече да играя Майнкрафт, спирам да играя. Чуй? Не! Ама тихо сега. Ако кажеш нещо, спирам Майнкрафт. Чуй? Сега само изгледа. Сега, зрители на YouTube, правим пот. Какво ти каза на теб? Не, остави ги да дойдат в капана. Идвай. Идвай към мене. Не бе към мене идвай. Бързо влизай. Бързо влизай да се оправя. Хей! Опа, извиняй, ударих тебе. Добре. Добре. Сега чакаме да дойдат другите. Чакай, оня пайк е мой. Моя бая кафе. Амори. Добре, сгубихме го. Черен. Не, лаги, дай тук. Онова зомби на колко малко. А, ние така само ти хаби стоит. Бати мерсик. Чакай, аз привличам едно зомби. Сега. Чакай, 3. Абе, ти не падна ли долу, бе? Аре, падай, бе. Помощ. 3 зомбита са при мене. При мен са 4 зомбита. Майка трябва да затворя вратата. Майка остана на едно сърце и половина. Нали ти ми те остават у мен? Чакай. Аз служих отпред такова, да не влизат. Така, клипът ми приключва. Моля ви, пак повтарям, кажете как да снимам повече от 10 минути. Това бе всичко от мен. Споделите, харесайте, коментирайте и до скоро.